Част 2, глава 9. Енциклопедистите. Терминус, разположението и вишкартата е странно за ролята, която е призвана да играе в историята на галактиката и въпреки това, както много автори никога не са представали да изтъкват, неизбежно. В самия край на галактическата спирала, единствена планета на самотно Слънце, бедна на ресурси и без почти никаква економическа стойност, тя никога не е заселвана през пете века след откриването й, преди на нея да кацнат енциклопедистите. С израстването на ново поколение било неизбежно терминус да се превърне в нещо повече от придатък на психоисториците от Трантор. С бунта на Анекреон и възтигането на власт на Салвор Хардин, първият от великата поредица и така нататък и с енциклопедия Галактика. Луис Пирен работеше усърдно на бюрото си в единствения добре осветен ъгъл на стаята. Работата трябваше да се съгласува. Усилията да се организират. Беше необходимо нишките да се заплетат в структура. Вече 50 години 50 години за да се организират и да създадат фундацията на енциклопедията номер едно като гладко работеща единица. 50 години за да съберат суровия материал. 50 години за подготовка. Това беше направено. След 5 години щеше да се отпечата първият том на най-монументалния труд изобщо замислен в галактиката. А после, на периоди от 10 години, редовно като почасовник, том след том. А с тях щеше да има и приложения, и специални статии по въпроси от текущ интерес, докато зумерът на бюрото му, дразнещо забръмча, и Пирен се размърда неспокойно. Почти беше заправил за срещата. Натисна бутона за отваряне на вратата и с крайчета на окото си видя да влиза Едрият Савор Хардин. Пирен не вдигна поглед. Хардин се усмихна. Бързаше, но не беше толкова глупав, че да се обиди от пренебрежителното отношение на Пирен към всеки, който го безпокоеше по време на работа. Потъна в креслото от другата страна на бюрото и зачака. Писецът на Пирен издаваше съвсем леко шумолене, докато пробягваше по хартията. С изключение на него, нито движение, нито звук. Хардин извади от джоба си монета от два кредита, подхвърли я и повърхността й от нераждаема стомана улови от си светлина, докато тя се въртеше във въздуха. Хвана я и отново я хвърли, като лениво наблюдаваше бляскащите отражения. Нераждаемата стомана беше добро разменно средство на планета, на която всичкият метал трябваше да се внася. Пирен дигна поглед, премигна и раздразнено каза. Престани. А? Стига си подхвърлял тая тъпа монета. А? Хардин пъхна металното диск, че в джоба си. Нали ще ми кажеш, когато си готов? Обещах да се върна на заседанието на градския съвет, преди да оставят за гласуване проекта за новът акведукт. Пирен въздъхна и се отплъсна от бюрото. Готов съм. Но се надявам, че няма да ме отекчаваш с работите на града. Моля те. Сам се погрижи за тях. Енциклопедията отнема цялото ми време. Чули новината? Попита флегматично Хардин. Как новина? Новината, която се получи преди два часа по приемателя на утрака къси вълни на Термино Сити. Кралският наместник на префекта на Анекреон се е самопровъзгласил за крал. Е, какво това? Сега сме откъснати от вътрешните райони на империята, отвърна Хардин. Очаквахме го, но от това положението не става по-добро. През Анекреон минава последния ни останал търговски маршрут към Сантани, Трантор и дори самата Вега. Откъде ще взимаме метал? През последната половин година не сме успели да получим нито една пратка с тумана или алумини, а сега няма да можем да получим нищо, освен благоволението на краля на Анекреон. Пирен изцъка няколко пъти с уста. Тогава ги доставяйте чрез него. Но ще можем ли? Слушай, Пирен, според хартата, с която е била основана фундацията, управителният съвет на комитета по енциклопедията получава цялата административна власт. Аз като комет на термино Сити имам Достатъчно власт да изсекна собствения си нос и може би да кихна, ако подпишете заповед, която ми го разрешава. В такъв случай, вие трябва да решите. От името на града, чието благоденствие зависи от непрекъснатата търговия с галактиката, те моля да свикаш извънредно заседание. Спри! Няма място за предизборни речи. Виж какво, Хартин. Управителният съвет не е забранил да се създаде общинско управление на терминост. Разбирам, че такова е необходимо поради увеличаване на населението, откакто фундацията бе създадена преди 50 години, и поради все по-големия брой хора, които се занимават с дейности, не свързани с енциклопедията. Но това не означава, че първата и единствената цел на фундацията вече не е да издаде окончателната енциклопедия на всички човешки познания. Ние сме поддържана от държавата институция Хардин. Не можем, не трябва, няма да се намесваме в местната политика. Местната политика, в името на палеца на левия крак на императора Пирен, това е въпрос на живот и смърт. Планетата Терминус не е в състояние сама да поддържа машината цивилизация. Липсва и метал, знаеш го. Скалите по поръхността й няма и следа от желязо, мед, алумини и почти нищо друго. Какво мислиш ще стане с енциклопедията, ако този така наречен крал на Анекреон ни притисне? Нас? Не забравяш ли, че сме под прякото управление на самия император? Ние не сме част от префектурата Анекреон, нито от никаква друга префектура. Запомни го, ние сме част от личните владения на императора и никой не може да ни докосне. Империята е в състояние да защитава своите хора. Защо тогава не предотвратим размирничеството на имперския заместник на Анекреон? И само на Анекреон ли? Поне 20 от най-външните префектури на галактиката. Всъщност цялата периферия са започнали да правят каквото си искат. Казвам ти, дяволски несигурен съм, че империята е в състояние да ни защити. Глупости, имперски наместници, крале, каква е разликата? Империята винаги е била разяждана от политика и различни хора постоянно са дърпали на една или друга страна. Наместници са се бунтували, дори императори са били свалени или убивани и преди. Но какво общо има това с самата империя? Не обръщай внимание, Хардин. Не е наша работа. На първо и на последно място, ние сме учени. И Единствената да ни грижа е енциклопедията. А да, бях почти забравил, Хардин. Какво? Направи нещо за този твой вестник. Гласът на Пирем прозвуча гневно. Джърнал на термино Сити, не е мой, част на собствеността. Какво е направил? От 5 седмици вече препоръчва 50-та годишнина от основаването на фундацията да стане повод за официален празник и напълно неуместно празнуване. А защо не? Радиевия часовник след 3 месеца ще отвори криптата. Аз бих нарекал това голямо събитие. Но не е и повод за глупава парадност, Хардин. Криптата и отварянето и засягат само управителния съвет. Всичко, което е от значение, ще бъде съобщено на народа. Това е окончателно и молете, нека се изясни в джърнал. Съжалявам, Пирен, но хартата на града гарантира нещо незначително, известно като свобода на печата. Може и да е така, но управителният съвет не го гарантира. На терминус аз съм представител на императора Хардин и имам пълна власт в това отношение. На лицето на Хардин се появи израз на човек, който на ум брои до 10. В такъв случай, във връзка с статута ти на представител на императора, поде мрачно той, трябва да ти съобщя и една последна новина. За не ли, пирен свилсни, изпитваше раздразнение. Да, от Анекреон ще ни изпратят специален посланик след две седмици. Посланик? Тук? От Анекреон? Пирен се позамисли. Защо? Хардин стана и бутна креслото си към бюрото. Ще те оставя да отгаднеш. Рече той и най-безцеремонно напусна. Глава 10 Анселм Хаут Родрик Хаут означаваше благородна кръв, заместник префект на Пленума и специален посланник на Негово Величество краля на Анекреон, плюс още 6 титли, бе посрещнат от Хардин на космодрума с целия величествен ритуал на официално правителствено посещение. С пестелива усмивка и лек поклон, заместник префектът извади пластера си от кобура и го подаде на Хардин с дръжката напред. Хардин отвърна на жеста му с бластер, който бе взел назаем специално за случая. По този начин бяха установени приятелство и взаимно доброжелателство, макар Хардин да забеляза лика издотина подмишницата на Хаут Родрик, благоразумно обаче си премълча. После наземната кола, в която влязоха, предшествана, заобиколена и последвана от подходящо множество второстепенни официални лица, потекли бавно и церемониално към площад енциклопедия, а по пътя, с подобаващ ентусиазъм, ги поздравяваше тълпа. Заместник-префектът Анселм приемаше пред... приветствията с вежливо безразличие на войник и благородник. И този град е целият ви свят, обърна се той към Хардин. Хардин повиши гласа да го чуят въпреки големия шум. Ние сме млад свят, Ваше Превъзходителство. През кратката ни история малко членове на Висшата Аристокрация са посещавали нашата планета. Затова е и този ентусиазъм. Явно беше, че Висшата Аристокрация не разбира от ирония, когато се сблъска с нея. Основан преди 50 години, рече замислено Ансел, тук има доста неизползвани земи, кмете. Никога ли не сте мислили да ги разпределите в имения? За сега не е необходимо. Ние сме изключително централизирани. Налага се заради енциклопедията. Може би някой ден, когато населението нарасне, странен свят. Нямате ли селяни?» Хардин помисли, че не е необходима голяма проницателност да се разбере, че негово превъзходителство прави доста несръчни опити да го поразпита. Не, е. нито аристокрация, отвърна той нехайно. Родрик повдигна вежди. А вашият ръководител, човекът с когото ще се срещна, имате предвид доктор Пирен? Да, той е председател на управителния съвет и личен представител на императора. Доктор, няма ли друга титла? Учен и той стои по-високо от обществените власти? Разбира се, отговори любезно Хардин, всички ние сме повече или по-малко учени. Всъщност ние сме по-скоро научна фундация, отколкото свят. И сме под пряката власт на императора. Последният израз беше леко натъртен и това изглежда по обърка заместник префекта. През останалия бавен преход до пощатен енциклопедия той мълча замислено. Макар да се отекчаваше целият следобед и последвалата вечер, Хардин изпита задоволство, когато разбра, че Пирен и Хаут Родрик, които се запознаха, уверявайки се взаимно на висок глас в уважение и почет, доста повече ненавиждат съвместното си пребиваване. Хаут Родрик бе изслушал с безжизнен поглед лекцията на Пирен по време на инспекционната обиколка в сградата на енциклопедията с учтива и празна усмивка бе слушал при бързания говор на Пирен, докато минаваха през огромния склад с правочни филми и многобройни прожекционни зали. Едва след като бяха преминали етаж по етаж през наборните, редакционните, издателските и филмовите отдели, той направи първото си съдържателно изказване – всичко това е много интересно, заяви той, но ми изглежда странно занимание за големи хора. Каква е ползата? Хардин забеляза, че Пирен не намери отговор за такава забележка, макар и изразът му да беше съвсем красноречив. Вечерята беше сякаш огледален образ на събитията от следобеда, защото Хаут Родник не даде на никого да проговори, а през цялото време описваше в най-древни технически подробности и с голямо увлечение собствените си подвизи в качеството си на началник на батальон по време на неотдавнашната война между Анекреон и съседното, наскоро провъзгласено кралство Смирно. С подробностите по действията си заместник-префектът приключи едва когато вечерята свърши и по-низшите официални лица един по един се бяха измъкнали. Последвалото триумфално описание на разбити космически кораби бе направено, когато той, придружен от Пирени Хардин, излезе на балкона и се отпусна на един стол в топлия въздух на лятната вечер. А сега, поде той с грубовато добродушие, да преминем към по-сериозни въпроси. Разбира се, измърмори Хардин запалял дълга пора от тютюн от Вега. Не останаха много, помисли си, и закрепи стола си на задните два крака. Галактиката грееше високо в небето и мъгливите й очертания мързеливо се протягаха от единия до другия хоризонт. В сравнение с нея, малкото звезди тук, в самия край на света, бяха незначителни, блестукащи светлинки – Разбира се, подали заместник-префектът. Всички официални обсъждания, подписването на документи и други подобни технически въпроси ще станат пред. Как наричате вашия съвет? Управителен съвет, отвърна хладно пирен. Странно име. Както и да е това, остава за утре. Но още сега можем, като между мъже, да чистим почвата. Какво ще кажете? А това означава подкани го Хардин. Означава следното. Тук, в периферията, нещата леко се поизмениха и статутът на вашата планета стана малко несигурен. Ще е много удобно, ако успеем да се споразумеем за настоящото положение. Между другото, кмете, имате ли още една от тези пури? Хардин се стресна и с нежелание му подаде пура. Анселм Хаут, Родрик я поддуши и възкликна доволно. Тютюн от Вега. Откъде сте го взели? Получихме малко с последната пратка. Космосът знае кога или дали въобще ще получим пак. Пирен направи гримаса. Той не пушеше, а и ненавиждаше миризмата на тютюн. Искам да ви разбера правилно ваше превъзходителство. Мисията ви има за цел само изясняване на нещата ли? Хаот родник кимна през пушека на първите яки всмуквания такъв случай ще свършим бързо. Положението на фундацията на енциклопедия номер едно е същото каквото е било винаги. Аха, и какво е било то винаги? Само това. Поддържана от държавата научна институция и част от личните владения на негово августейшо величество императора. Това изглежда не направи впечатление на заместник префекта. Той изпусна няколко кръгчета дими и каза много приятна теория, доктор Пирен. Предполагам, че притежавате харта с имперския печат. Но какво е действително положението? Какво е отношението ви спрямо Смирно? Знаете ли, че сте на по-малко от 50 парсика от столицата на Смирно? А Копум и Дарибал? Нямаме нищо общо с никоя префектура, отвърна Пирен. Като част от владенията на императора. Те не са префектури, напомни му Хаут Родрик. Сега са кралства. Добре, кралства, нямаме нищо общо с тях. Като научна институция, по дяволите науката, възкликна събеседникът му и произнесе звучна войнишка ругатня, която ионизира атмосферата. Какво по дяволите има общо тя с факта, че в скоро време ще видим как Смирно завзема терминус. А императорът нима ще седи с кръстени ръце? Халт Родник се поуспокои. Слушайте, доктор Пирен, Вие зачитате владенията на императора, а Некреон също, но Смирно може да ни ви уважи. Не забравяйте, че ние току-що подписахме договор с императора. Утре ще представя копия от него на този ваш съвет, който ни възлага отговорността да поддържаме ред в границите на старата префектура Некреон в името на императора. В такъв случай нашите задължения са ясни нали? Разбира се, но терминус не е част от префектурата Анекреон, но Смирно нито е част от префектурата Смирно. Не е част от никаква префектура. Смирно знае ли го? Не ме е грижа какво знае. Нас ни е грижа. Току-що приключихме война с нея и тя все още държи две наши звездни системи. Терминус заема изключително стратегическо положение между двете нации – на Хардин му писна. Какво предлагате, Ваше Превосходителство? Намесе се той. Заместник-префекта изглежда беше напълно готов да предстане, да се дуелира, за да премине към по-прями изявления. «Струваме се напълно очевидно, подаде той на живо, че след като Терминус не може да се защитава сама, а Некреон трябва да се нагърби заради нея с тази задача. Разбирате, че не желаем да се намесваме във вътрешната ви администрация. Аха, каза с Хардин сухо, но сме убедени, че ще е най-добре за всички засегнати, а не Креон да изгради на планетата военна база. И ще искате само това? Военна база някъде из огромната, незаета територия и толкова? Разбира се, съществува и проблемът с издръжката на защитаващите ви сили. Столът на Хардин падна на четирите си крака и той е опря лакти на колената си. Сега стигнахме до същността. Хайде да изразим с думи. Терминус ще стане протекторат и ще плаща налог. Не налог, такси. Ние ще ви пазим, вие ще плащате. Пирен удари с ръка по стола си. Оставете ме да говоря, Хардин. Ваше превъзходителство не давам пукната пара за Анекреон, Смирно или за цялата ви местна политика и дребнави войни. Войни. Повтарям ви, това е поддържана от държавата, освободена от данъци институция. Поддържана от държавата, но ние сме държавата, доктор Пирен, а ние не ви поддържаме. Пирен се изправи разгневен. Ваше превъзходителство, аз съм пряк представител на, на негово августейшо величество императорът, върши кисело Ансел Хаут Родрик. А пък аз съм пряк представител на краля на Анекреон. Анекреон е много по-близо доктор Пирен. Да се върнем на въпроса, настоя Хардин. Как ще събирате тези така наречени такси, ваше превъзходителство? В натура ли? Пшеница, картофи, зеленчук, добитък? Заместник префектът разтвори широко очи. Какво по дяволите? За какво са ни? Ние имаме големи излишъци. Злато, разбира се. Между другото, още по-добре ще бъде хром или ванади, ако имате по-големи количества от тях. Хардин се изсмя. По-големи количества? Нямаме големи количества, дори желязо, злато. Ето, погледнете парите ни. Той подхвърли на посланика една монета. Халд Ротрик я хвана и се вгледа в нея. От какво е? От стомана ли? Правилно. Не разбирам. Термино се планета, на която няма почти никакви метали. Всичко внасяме. Поради това нямаме злато и нищо с което да плащаме, освен ако не искате няколко хиляди бушала картофи. Ами тогава промишлени стоки. Без метал? От какво да правим машините си? Настъпи пауза, после Пирен подхвана отново. Целият този спор е далеч от същността. Терминус не е планета, а научна фундация, която изготвя голяма енциклопедия. Космосът да ме вземе, човече, нямате ли никакво уважение към науката? Енциклопедиите не печелят войни. Смръщи се Родрик. Значи напълно непроизводителен свят и при това почти незаселен. Ами тогава можете да заплатите с земя. Какво искате да кажете? Попита Пирен. Този свят е почти празен, а незаетата земя може би плодородна. На Анекреон има много благородници, които биха пожелали да прибавят още земя към владенията си. Не можете да предлагате подобно. Няма нужда да изглеждате толкова разтревожен, доктор Пирен. Има достатъчно за всички ни. Ако се стигне до там, докъдето ще се стигне, и ако вие ни сътрудничите, вероятно ще се погрижим да не загубите нищо. Хората могат да се установят ститли и да им се дават владения. Струва ми се, че ме разбирате. Благодаря, пресмя се Пирен, а Хардин запита находчиво. А може ли Анекреон да ни снабдява с необходимите количества плутонии за нашата атомна електроцентрала? Имаме запаси само за няколко години. Пирем пое шумно въздух и няколко минути всички мълчаха. Когато Хаут Родерик заговори, гласът му беше съвсем различен от преди. Вие притежавате атомна енергия? Разбира се какво необичайно има в това, доколкото знам атомната енергия е вече на десетки хиляди години. Защо да нямаме? Само дето е малко трудно да си доставяме плутонии. Да, да, посланика помълча, после добави сякаш се чувстваше неловко. Е, господа, ще продължим разговора утре, сега ще ме извините. Пирен се загледа след него и процеди през зъби. Какво нетърпимо тъпоумно магаре е този... Съвсем не е, прекъсна го Хардин. Той просто е продукт на средата си. Едва ли разбира нещо повече от аз имам оръжие, а ти нямаш. Пирен се нахвърли в бесен върху него. Какво в името на космоса искаше да кажеш, като се разприказва за военни бази и данъци? Да не си полудял? Не, само му отпуснах въжето и го оставих да говори. Забеляза нали, че издаде истинските намерения на Анекреон, т.е терминус да се раздели на поземлени владения. Разбира се, нямам намерение да го допусна. Ти нямаш намерение? Ти? А кой си ти? И мога ли да попитам какво имаше предвид, като се разприказва за нашата атомна електроцентрала? Та да точно това може да ни превърне в интересна цел за военни действия. Да, да, захиля се Хардин. Военна цел, от която трябва да се стои далеч. Не е ли ясно защо повдигнах въпроса? По този начин се потвърдиха доста силните подозрения, които имах. А какви са те? Че економиката на Аникреон вече не се гради върху атомна енергия. Ако притежавах атомна енергия, нашия приятел несъмнено щеше да знае, че плутоният, освен в древната традиция, не се е използва за енергетиката а от това следва, че и всички други в периферията вече не разполагат с атомна енергия. Сигурно е, че смирно няма, защото в противен случай Анекреон нямаше да спечели повечето битки в неодавнашната им война. Интересно, не мислиш ли? Хайде де! Пирен се тръгна в дяволски лошо настроение, а Хардин се усмихна кротко, хвърли остатъка от пурата и погледна нагоре към ширналата си галактика. Върнали са се към петрола и въглищата, нали? Измърмори си той, а и да имаше и други мисли, ги запази за себе си. Когато Хардин отрече, че джърнал е негов, технически може би беше прав, но нищо повече. Хардин беше водещия дух в стремежа Терминус да се включи в една автономна община. Беше избран за първия и кмет, затова нямаше нищо изненадващо, че макар нито една акция на Джърнал да не беше на негово име, той контролираше над 60% от тях по заобиколни пътища. Имаше такива начини. Поради това, когато Хардин започна да подмята на Пирен, че трябва да му се разреши да присъства на заседанията на управителния съвет, не беше просто съвпадение, че и Джурнал поде подобна кампания. Тогава се състоя първия масов митинг в историята на фундацията, на който се настоя града да бъде представен в националното правителство. Накрая Пирен с нежелание се предаде. Хардин седнал в края на масата, се мислеше лениво какво прави учените толкова лоши администратори. Може би просто прекалено бяха свикнали да боравят с доказани факти и съвсем не умееха да го правят с променящи се хора. Независимо от това, сега от лявата му страна седяха Томас Съд и Джорд Фара, а от дясната Лъндин Краст и Ейт Фълъм. Самият пирем беше на председателското място. Разбира се, познаваше ги всичките, на за случая, те сякаш се бяха надули още повече. Хардин почти задряма по време на началните формалности, но се сепна когато пирен като подготовка отпил чашата с вода пред себе си и почна. Имам голямото удоволствие да мога да уведомя съвета, че след последното ни заседание получих съобщение, според което лорд Доруин, канцлер на империята, ще пристигне на терминус след две седмици. Можем да смятаме за сигурно, че отношенията ни с Анекреон ще бъдат изгладени до пълното ни удовлетворение, веднага щом императорът бъде уведомен за положението. Той се усмихна и се обърна през дългата маса към Хардин. Такава информация бе предадена на джърнал. Хардин засахили под мостак. Очевидно, желанието на Пирен да изтърси тази информация пред него беше една от причините да го приемат в Светая Светих. Като оставим настрана, рече Хардин спокойно, общите приказки, какво очаквате да направи лорд Доруин? Отговори Томас Сът. Той имаше лошия навик, когато беше в тържествено настроение да се обръща към хората в трето лице. Съвсем явно е, забеляза той, че кметът Хардин е професионален циник. Той едва ли не е съзнава, че е крайно невероятно императора да допусне да бъдат нарушени личните му права. Защо? Какво би направил в случай, че ги нарушат? Всички се размърдаха раздразнено. Нямаш думата, заяви Пирен и добави. Освен това, правиш изказвания на мирисващи на измяна. Да смятам ли, че ми е отговорено? Да. Ако нямаш какво повече да кажеш, не бързай да правиш заключения. Бих искал да задам един въпрос. Освен този дипломатически ход, който я докаже нещо, я не, предприето ли е някакво конкретно действие, за да се предотврати заплахата от анекреон? Йейт Фулъм прекара ръка по ярко червените си мустаци. Ти виждаш там заплаха, така ли? А ти? Едва ли, отвърна Фулъм снисходително. Императорът Велики космос, Хардин се ядоса. Какво ви става? Непрекъснато някой споменава императора или империята, сякаш са магически думи. Императорът се намира на 50 парсека и се съмнявам дали въобще го е грижа за нас. Но дори да го е грижа, какво може да направи? Останките от кралската флота в този район сега са в ръцете на четирите кралства и Анекрон е взел своя дял. Слушайте, ние трябва да се бием с оръжия, а не с думи. Разберете добре. До сега получихме два месеца отсрочка, главно защото остана стана с впечатлението, че разполагаме с атомни оръжия. Е, всички знаем, че това е дребна безобидна лъжа. Притежаваме атомна енергия, но само за граждански цели и при това твърде малко. Те скоро ще го научат. И ако мислите, че ще се оставят да ги лъжим, грешите. Драги ми господине, почакай, не съм свършил. Хардин се разгорещяваше това му хареса. Много добре е да се замесват канцлери, но още по-добре ще е да включим няколко големи респектиращи обсадни оръдия, които ще могат да изстрелват красиви атомни бомби. Загубихме два месеца, господа, а може и да нямаме още два загубене. Какво предлагате да се направи? Линдън Краст с бръчка гневно дългия си носи каза. Ако предлагаш да се милитаризира фундацията, не искам да чуя нито дума повече. Това би отбелязало откритото ни навлизане в областта на политиката. Ние, господин Кмете, сме научна фундация и нищо друго. Освен това, добави съд, той не съзнава, че за да се произвеждат оръжия, ще означава да се изтеглят хора, ценни хора, от Ецинкопедията. Каквото и да се случи, това не може да стане. Съвсем вярно, съгласи се Пирен. Енциклопедията е на първо място. Винаги. Хардин и стена негласно. Управителният съвет изглежда болетуваше от остра мозъчна енциклопедичност. Дали съветът въобще някога се е замислил, каза той следен глас, че терминус може да има и други интереси, освен енциклопедията? Не смятам, Хардин, отвърна Пирен, че фундацията може да има каквито и да било други интереси, освен енциклопедията. Аз не казах фундацията, а Терминус. Опасявам се, че не разбирате положението. На Терминус живеят над 1 милион души, а не повече от 150 хиляди работят пряко за енциклопедията. За останалите от нас това е родина. Ние сме родени тук. Тук живеем. В сравнение с фермите, къщите и заводите ни, енциклопедията означава твърде малко за нас. Искаме те да бъдат опазени. Прекъснаха го звикове. Най-напред е енциклопедията, изръмжа Краст. Ние имаме да изпълняваме задача. Под дяволите задачата ви, викна Хардин. Може да е било така преди 50 години, но сега живее ново поколение. Какво общо има това с поколението, рече Пирен. Ние сме учени. Хардин се възползва от удобния случай. Така ли е всъщност? Приятна халюцинация, нали? Вашата групичка е пример за онова, което куца от хиляди години в цялата галактика. Но що за наука е да си затворен тук, за векове и да класифицираш трудовете на учени от последното хилядолетие? Не сте ли мислили никога да продължите работата, да разширите техните познания, да ги усъвършенствате? Не. Вие сте напълно щастливи в бездействието си. Същото се отнася за цялата галактика и е така от Космос знае колко време. За това периферията се бунтува, за това съобщенията се разпадат, за това дребните войни стават вечни. За това цели системи губят атомната енергия и се връщат към варварската техника на химическата енергия. Ако ме питате, викна той, галактиката отива по дяволите. Хардин млъкна и се отпусна в креслото, за да си поеме дъх без да обръща внимание на двамата или тримата, които се опитваха да му отговорят едновременно. Красна Деля и взе думата. Не зная какво се опитваш да спечелиш с истеричните си изказвания, господин Кмете. Явно е, че не внасяш нищо конструктивно в обсъждането. Предлагам, господин председател, бележките на преждеговорившия да не се вземат под внимание и обсъждането да продължи от там, където бе прекъснато. Джорд Фара се размърда за първи път. До сега не бе взел участие. В спора дори и в най-разгорещения му етап. Но сега тромавият му глас толкова тромав, колкото и 140 кг му тяло избухна с дебел бас. Не забравихме ли нещо, господа? Какво? Попита Пирен недоволно че след един месец ще честваме нашата 50 годишнина. Фара притежаваше способността да изрича с голяма задълбоченост и най-явните баналности. Какво от това? А на тази годишнина, продължени възмутино Фара, ще се отвори криптата на Хари Селдан. Мислили ли сте някога какво може да се окаже в криптата? Не зная. Обичайните неща, може би банална, поздравителна реч. Мисля, че не трябва да се отдава голямо значение на криптата, макар Джърнал, той изгледа гневно Хардин, а последния му се усмихна, да се опитва да вдигне голям шум около нея. Аз прекратих усилията му. Аха, възкрикна Фара. Но може да не си прав. Не ви ли прави впечатление? Той замълча и опря пръст в закръгления си малък нос че криптата се отваря в много подходящо време. Искаш да кажеш много неподходящо време, измърморифувам, имаме си други грижи. Други неща, по-важни от послание на Хари Селдън, не смятам. Фара придобиваше все по-тържествен вид и Харлин го изгледа замислено. На къде пиеше? Всъщност, продължи Фара с задоволство, всички изглежда забравяте, че Селдън е най-великият психолог и психоисторик на нашето време и че е основател на фундацията. Разумно е да се приеме, че е използвал собствената си наука, за да определи вероятния вход на историята в най-близко бъдеще. Ако го е направил, както изглежда, повтарям, той сигурно ще е намерил начин да ни предупреди за опасността, а може би да ни насочи към разрешение. Знаете ли, че той е държал много на енциклопедията? Преобладаваше атмосфера на озадачено съмнение. Ами тогава, за Мънкапирен не зная. Психоисторията е голяма наука, но в момента сред нас няма психоисторици, струва ми се. Имам чувството, че се движим върху несигурна почва. Фара се обърна към Хардин. Ти не следва ли психоистория при Алурин? Да, отвърна по Хардин, но не завърших. Теорията ми е омръзна. Исках да стана прилежен психоисторик, но нямахме необходимите средства, затова се заех със следващото най-добро. Преминах политиката. На практика е почти същото. Ей, какво мислиш за криптата? Не зная, отвърна предпазливо Хардин. През останалата част от заседанието не каза нито дума повече, макар отново да заговори за канцлера на империята. Всъщност дори не ги слушаше. Беше поел по ново разклонение и нещата започваха да се изясняват поне малко. Дребни подробности съвпадаха, едва ли две. И психоисторията беше ключът. Беше сигурен в това. Отчаяно се опитваше да си спомни теорията, която бе изучавал на времето. И още в началото се добра до нещо правилно. Велик психоисторик като Селдън би могъл да разкрие достатъчно човешките емоции и реакции, и... за да е в състояние да предвиди в широки линии историческия завой на бъдещето. А това означаваше хм.